Здравейте YouTube! Добре дошли в новото ми видео. Днес ще ви покажа как върви подготовката ми за националното състезание по силов трибой. Ще започнем от предпоследната седмица на подготовката ми и ще минем през първата половина на последната седмица от подготовката ми. Седмицата ми започва с състезателен клек, като това са 180 кг за единица. Бяха доста леки. След това имах 3 серии по 4 повторения с 150 кг. Последната серия. Тя също вървеше много леко. Като цяло беше добър ден за клек. След това преминах към лежанката. За съжаление съм снимал само една серия. Se чувствах добре за лежанката този ден и затова сложих само 105 кг. Те вървяха доста бързо. Преминаваме към четвъртъка и 200 кг тяга за единица. Изпълнението беше доста зле. Имах 3 тройки на 170. Отново съм снимал последната серия. 170 вървяха доста леки. Да, тук може да видите как на второто повторение ми избягаха тежестите и трябваше да си ги оправям. В събота правя лежанка с дълга пауза. Имаме 85 кг за двойка. И 3 тройки на 75 кг. Това е техническа лежанка и не слагам много тежко на нея. Снимал съм и странично разгъване с дъмбел. По принцип имам и такива спомагателни движения, но рядко ги снимам. А това ми е трикото, с което ще съм на състезанието, като под него ще бъде и с тениска на Strength Squat за повече сила. Преминаваме към неделята, където имам клек с пауза, възходящи серии, т.е. с всяка серия се вдига тежестта. Имах 3 тройки на 120 кг, 125 кг и 130 кг. На видеото са 120 и 130.
Следващото упражнение в този ден е блок тяга. Тук тягата не започва от земята, идеята е, че работим в горната част на движението и по заключването горе. Правя 4 двойки тяга, възходящи серии като приклека. Започнах от 175 кг и завърших на 195 кг. Като на последното загубих баланс. И преминаваме към последната седмица от подготовката ми. Отново имаме състезателен клек, това е последна загрявка 180 кг. Имах 190 кг единица, която сега ще видите. Това вече беше тежък клек, но целта ми е 200 кг за състезанието. Тук добри треньорът ми е отбелязал, че съм качил 30 кг на клека, откакто работиме заедно, което е няма и 5 месеца. След единицата имах 3 четворки на 152 кг и за съжаление пак съм снимал само една серия на лежанката. Това са 112 кг за единица, вървяха на доста добра скорост. Състезанието е на 21 септември и ако искате да разберете дали съм клекнал с 200 кг, абонирайте се за канала и не забравяйте да харесате видеото.